Ехо, добър ден. Днес е 5 юли. 5 юли, отново сме на доматите. Заедно с Алекс и Крумчо. И да видим градината колко е голяма. Ето и басейна, прословичия, който е закрит, защото днеска не е много слънчево. Подобрение в градината, вече имаме кокошки. Има и пител. Това са доматите. Няма кой знае колко много домати, но има някакви все пак. За сега зелени. Растат доста бурно, минали са 2 метра. На някои съм им отрязал върховете, защото стават прекалено големи. Краставиците. Тук има нещо по тях. Листата сега да разгледам вътре. Много са големи. Много високи. Предполагам, че заради мрежата и се издължават. Има някой от тях нещо ги е яло. Има някакъв вид заклюване ли е това? Не мога да разбера. Но някои от това са. Това са на дядо Трайко сортовете. Доста едри вървят. Нямат кой знае какъв завръст, но са доста големи. До тях са и краставиците, които и те вървят много дълго. Няма много краставици. Имаме типичките, които са вече доста напреднали. Всичко върви много буйно. Тези дни са доста дъждовни. И всичко върви, бих казал, много добре. Според очакването ще имаме и гроздия. Много яко. И там го виждате. Виждате ли го? Белия зъб. От тук е като джугла вече. Нищо не мога да се види. Всичко е по-голямо от мен, пък аз съм 1,90. Децата взига доста шум, пичела и той. Краставички са побрани, но по принцип 4-5 на ден е брано. Има доста. Оранжерията малко се отказахме от нея. Доматите не раждат, стават само големи. Краставиците растат много само на зелена. Та така.